loj për zëri mandi veç për ti e vogla lali Në shdo vit, shdo dit lindje do të doj ga zemra ime Të këndoj për zëri mandi veç për ti e vogla lali Në shdo vit, shdo dit lindje do të doj ga zemra ime Stil, si top modele Si te zi flokët ka qurele Po këndoj veç për ty E si ti e dashuri Babili pa ty shmull të ri Vesh me stil Si top modele Si te zi flokët ka qurele Këndoj veç për ty E si ti e dashuri Papi i pati shmull të ri Të këndoj për sëri mandi Veç për ti e vogla lali Në shdo vit, shdo dit lindje Do të doj ga zemra ime Të këndoj për sëri mandi Veç për ti e vogla lali Në shdo vit, shdo dit lindje Do të doj ga zemra ime
Чакай малко да дам тези неща, чакай. Оставете ми я сама малко, Дашката. Пепо, попрести го. Айде, като искам. Айде, жалко, жалко, да дадим. Айде, като на баба с бедрости, давайте. Малък чичо. Айде. Айде, малък чичо. Малък чичо. Айде, малък чичо. Айде, малък чичо. Айде, ма. Айде, не е това. Чакай, чакай. Чакай, ми гледам да че сме, чача. Да, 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 може да са ангели, бе, брат. Айде. Замещи си. Бе, бе, главата. Ела, че който се казва. Що за ваше това? Води. Иди, иди, иди. Иди, иди, иди. Иди, иди. Айде, гледайте ме. Добре. Айде, баба. Чакай, бе. Това че ти са много пусто. Боя, айде, мъртвен пусто. Защото може да чето отдолу е гола. Само с рухна. Не, не, кирам ги снимка този телефон. Ти колко си са? Айде, бъдам, може ли? Всичко за тихо. Да, бе, да, да. Да, да, да. А, бе, да, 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 бе, Айде, айде! Това е бъдича! Айде, ма! Чакай, лада само мама! Айде, мама! Това направо бебе не се вижда, заради отдяло. А, мръсна керда? Не, мръсна. Мръсна керда. Дай, мама, дай ручичката, ела, сами ти да ги. Мама, айде, чакай, айде, да ги. Айде, айде, да това телефон да снимам. Да това телефон да снимам. Ама мърки. Може ли само да бъдам? Опа, ето. Телефон ли са да мърки? Аз вчера. Опа. Хайде, ми спаля приканото ми чева. Чете да бъдам. Да, да. Де, худота. Дали да ви бъдам? Дали да ви бъдам? Снимахте ли са лично? Хайде, аз оставам. Айде, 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 Ай, Петре, а ти бебе с Петре? Ай, Петре. Бъда рамки, бебе. Ай, Петре. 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 Ай, Петре.
Ай, дело. Здрасти. Те прави сте, те хладараш ман, тама чараш ман. Дало тава са 100 на 100. Кете, не бъде пара, те ми са. Ами това е пара, но дай ти са вече на плану. Ай, че, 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 Нищо, нищо. Ей, там манкава убиен ли си? Не, ево пърла направо. Айде, ето. О, бабо, о, бабо, бабо. Чорапи дай да слагаме, да му да оплътнят, ма. Дай там. Е, о, не, о, не. Чорапки слагаме. Нема, мамо, чакай, чакай. Кои? Нищо бе, бе, на гарула направо да лъчи. Тук има или така по колипка, или ще слагаме отгоре за чистовите, защото е тя. Сай там. Майка, да, о, не, бабо. Ой, Митра, види, Митра, мичка, радушка. Ади принцеса, баба. О, ми принцеса. О, ми кралица. О, ми цикрича, брат. Ти доплачи с нам, че плакаш. Кахала, бала. Сота, далаки. Та, Марича, бори. Кордия, като раки, бори, къде ще мори. Айде, лачка. Ела тука, бебе, бебе. Обаче, пада да си сине. Ела тука, бабу. Ела тука, бебе. Ела тука. Но е тук, гледай там на камера. Е, тук, виж, маша, че го пусна, гледай. Бебе, виж тук. Гледай тук, бабо. Хвате. О, милачи. О, бе, приятелче. Ти потлачиш на чехата. Сигурно да чехата. Айде. Анаки, тук, Анаки. Айде. 50 лева бати Илия. Дава. 20 лева кака Минка. И сира и Пашо. 20 лева. Айде, баба Дона 100 лева. Баба Дона. Баба Дона 100 лева. Си живо и здраво. Айде, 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 ме 10 лева. Околи остала 10 лева. Айде, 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 опа. Ти ми кажеш, да ли бъдеш? Кай тади каяка синя ли? Да, да, синя са. Синя яка? Е, да, да ти ги бъдеш. Опа, тук ма синя кинго. Кай тади каяка, Александров.
Мора мускина дашка. На тупа пека на ти дикава. Айде, кама кама. Я кама си. Шарени се. Я и дикате ми бурана. Шарени. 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 Ама папу си не кинца. И дай ни не. И баба и... И баба и роза. Сложи и чиши да да. Чакай, че това чиши. Да, трябва да дъпа я калата. Това е баба ми. Не да ме дава роза. О, папа си. Това са да е пирна. Хамамки, коя е това? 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 Коя е живо и здраво, ако си дадо бебето и майката и семейството. Делайте мене моето. Дръж бебито. Делайте. И стрики. Делай към мене. Сега знаеш. Айде, че си полет. Ай, това е да. Боги, не пиша се си мата на младата банга. О, няма мама. Това се лъжете. Сестричите ли, бабо? Накалавла, накалавла. Трашава и грипо стане. Не. Так се метро е шо. Я боли да ще бъде. Оля, няма мушка, ой, утлачи. Утлачи. Утлачи, как се това бъде? Утлачи, купичка, купичка. Не, това е пан шрифи, а? Отски сапня. Карте, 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 сапня. И карте, това до шрифи. Хайде на мамо, слагайте там. Хайде. Хайде. Чакай баба. После баба, нека да дойдат по... Чакай баба, за нас има всичко баба. Чакай да нас има. Нека да ви всичко да живи и здрави. Айде, влизайте го, влизайте там ми пари. Слагайте го тук, Пепо, Пепо, Пепо. Айде, да е голямо. Чакай, Пепо, слагай си парите там. Слагай тук. Ето ти се лева за нашата пепеляшка и баба Марча дала 5 лева. Антата в класа една слимка, мамо. Ела да излизаме, мамо, с бебито една слимка. Ти кой ела при мене, мамо, ела да. Ела тук, мамо. Да, мамо, с бебито да излизаме. Гледай, мамо, бебито. Гледай към мене, чико. Айде, мамо. Чико! Айде, ти взема. Дай живи, брат, бебенцето. Ай,
Ай, да се кажи, да. Плачи, да. Че ще ради храма стъп като храми? Не, нас мам съм. Мало са сте вести зора лори, мало там ги ма бабо. Ма пръл. Ай. Ама, ги са станки, тут и чам, да и чам. Че да пила бити мускер, вай го и да бусукнури. Са боле ръкадини. Е, бон, какур да бусукнури, че не. Ще барка, ми помаре, коре да... Че си ти че? Бебе с каскоро? Браво. Щом си торо бебе, няма проблеми. Трешава та сарана! Трешава и сена!
Хайде. Дай писи конори. Давай, дали, писи конори. Си пърни чай, кабаро? Кабаро? Ало? Това е пръска с телочо. Дай писи конори. То ти чачника. Ти те мя за това. Маса, дали? Плачинка. Ай ти. Хайде! Мина малаша, съм да ще сега. Хайде! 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 Мила ти ти гурка! Ми сервези халаки. Са сте принцеса. Тао са сте вести бабо. Бузура ли тавас? Та живи нас до 100 години халаки ми джори бабо. Само ти те бензи дивина. Всичко ги е да ти тебе. Снимка магия са? А, снимка? Охо. Хайде ме, а старла? Хайде, валдик. Ва. Хайде. Толко и бебешки. Ще яди на вона бебешки, а там бабо. Там ще кипа. Това е това. Мислите да бъл. Да, да, да. Аз ще плачу на разлика. Не, мачоча. Да? Ай, ой, калала. Ай, ни хамал. Нямам 2400 лютиля, ми са към. Маге, това че го е. Парни ги на мазда ми си чула. Ей, да от кога не сте имам къски си поради Еврикос? Ей, му това чори. И сега нещо съм да му даде на кръбички. Аха, със. Ай, че кога се? На обичи това. Цяла вечер съм у вас тук. Скори принцеска ти е това, давай. Май, давай. Бомбони, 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 бом
кръстова го знам. Ще си купя лодка сам. Ще отида в морето, на далече там, където в подводен чуден свят. С мелоди и богат, рибки всякакви живеят и подводни песни пеят. Парзалката се спускам, винаги внимавам, гледам да не падам. С приятели обичам да играя и да тичам. Важно е обаче някой после да не плаче. Тази малка песен е за качка, да не става от играчка плачка. Игрите трябва ни спирачка, гледам да не падам. С приятели отея и на люка се лулея. Важно е обаче някой после да не плаче. Тази малка песен е за качка, да не става от играчка плачка. Игрите трябва ни спирачка, да не става от играчка. Майка ти го помни.
Thank you.
Ще ти купя мина, дънкера, ще ти купя мина, дънкера.
Fala, Catei! Grata do Senhor! Aqui, ó! Vamos!
Здравейте, младежи, здравейте. Ело, чакай, чуло кана, събота. Бучава, значи, пепо. На най-че гага от Чарди Бу. Ай, ма опуски памперся. Как е хъна към утра? Ага. Черничка, ма. Ага, лаки попана, бължи. Бучава, мусла. Тумър лундарна и чи. Дай, ти ми дава, че не се здрасне. Тумър са, че не така, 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 мерси. Мога си топло, честито. Честито, баба. Болна ли си? Виж го те. Да. Виж го те. Гледай, хубаво ще стане. Хубаво ще го откраднат, да знаеш. Като го откраднат, ще го откраднат. Като стане. Е, речи им едно честито ли е? Речи им едно честито ли е? Да, да. Да, да се напомня. Коша пи? Е, там дедето. Коста, аз не мога да познавам. Е, ти мене ли не мога да познаеш? Майко... Ами ни дъртей. Дъртей. Вижа. Пашува се. Ето я. Кай. А това, това ще, това са. Не е каличе, сва каровко. Каляка, не е каличе. Добре. Ари, кой ще пиш? Как е? Ще видим, кой дал.